Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. За хората, които не знаят, в Озон.bg има хелоуински намаления, така че може да открите вашия дългоочакван продукт с огромна отстъпка, а използвайки промокода PACT-ZOMBIE ще го получите с допълнителни 3% отстъпка. Линк към целият каталог с продукти може да открите долу в описанието. И така, нека видим каква ще бъде днешната тема. Имаме извънземно, имаме върклак, вещица, скелетън и вампир. Еха! Колко откачени теми само. Нека направим вещица. Хайде! Окей, правим вещица. Нека си спалнем обаче една набързо. Горе-долу, нагледно, да знам какво да правя. Няма да я правя същата, естествено. Така, трябва ми сиво. Дай, какво не става? Ох, много мразя, когато не ми дава да използвам определен предмет. Ето това ще използвам. Това ще бъде единия крак, това ще бъде другият крак. Сега, нагоре, ще използваме ето това. Хопаля. Много як панталон. Ще направя най-грозната вещица ever. Посредата не е задължително да го правя с зелено, но хайде ще го направим с зелено. Отстрани с какво да бъде с синьо. Къде замина това? Ето така. Краката колко са дълги? 1, 2, 3. Така че нагоре ще направя 4. Само да не направя много висока тая вещица. Ето така. Мале, надявам се да я погледнат отпред, защото отзад нищо няма да прилича. Всъщност, нека това тук бъде гърбът. Ето така, а това тук да и бъде отпред. Сега, трябва да и започнем гадната глава, но преди това да се погрижим за ръцете. Ето така. Хоп. Мали, колко големи ръце ще направя. Нищо да е. Чакайте, тази ръка ще я направя. Ето така присвита. Опс. Ето така. Само че тук ще бъде ръката. Сега трябва да изберат цвят за нея. Ето така. Мога да направя да държи отвара. Еха. Това ще бъде много готино. В тази ръка да държи пръчка в тази отвара. Чакайте само да го измисля как ще го направя точно. Нещо подобно. Мани, да не ми стигне време. Така. Сега, бързо. Колко имам 2 минути. И да сложа нещо най-отгоре. Custom Skulls. Color. И какво по принцип е на вещицата? Или ще го направим кафяво? Не, всъщност кафяво друго ще сложа. Чакайте. Обърках се, не знам какво казах. Кафявото ще го използвам за друго. Айде да много се забавих, темит! Няма хубави цветове, да му се не види. Ето така. Магически жезел. Красота. Сега, бързо да й направя главата. Защото искам да я направя наистина отвратителна вещица. Така. Сега ми трябва по-тъмно синьо. Мале, не ми остана време. Край, ядосах се. Кафявото ми трябва сега. Ето тук за едно такова. Бързо. White. Айде. Финиш. Опа.
Бързо, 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 червено, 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 червено. Уху! Добре, мога да използвам още един цвят. Ето така. И еха! Не! Забрах да я да спална! What the fuck? Добре, ужас, изложих се. Еха! Мега яка вещица! Тук имаме сеньор вещер. Оха! Колко голям нос само! Този се нос се моли. Ето е и моята, където обаче забравих да деспална вещицата. Темит. Следва отново много яка подгърбена бабушка вещица. После имаме едва само началото на вещица. Този човек я е направил твърде на сам или че мега готина. Само аз ти не съм се сетил да я направя на метла. Еха! Зомби вещица! What? Все пак моята спечели! Не мога да повярвам! Моята изродска вещица! Където дори не деспалнах тази, от която гледах. Уау! Явно наистина е станала готина. Та хора, надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да стушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!